падам. Я много заплашил. Что ты ради? Защо се плашиш? Се плашиш? Нека да бърбламиска. Що бърникитна? Мамо, спрадът ни нема. Мама, ще те разнесника. Я съм твоя майко, я съм дому. Що те радиш? Нека плавасника. Управи с ни базна. Ти много си лош. Що те радиш? Дане, не прислисника. Вижте, я не ти правим. Що те радиш? Ама, що ама? Ти, нису плаш, сачави. Мама, нема. Окей, що първазница? Улава. Ма доста, на кой му викаш ти улава? Сача видиш ти. Ни правасника, ни плотника, Дане. Ни прислиста. Ти си малко дете, трябва да ми помогнеш. И ти, щото радиш сам тако. Ова майка, давай. Ти улава майка. Си, на кой ти му викаш так пак? Ни правасника. Слушна ли, Дане? Ни пралика. Ама, десница си сила. Нищо не. Стара. Тако, ако ми правиш, имам да те фърлям у канто и ще видиш много убав. Добра ти, да не си юлава. Sad ти ćeš da prekineš, Dane. I ti, Dana, i ti, Dane, i ti, Janko, side da počutite. Slušna li? Ja sam vi tetka. Dali si ti ulava?